Коста хора, аз съм Нофиер, тук се сменя ванката ФКО. И днес играем в Ender God. Така, в Ender God играем. Той преди малко, нали, той продължава да волтва, мисля, че. Кажи здравей на хората. Той човек кит донатор имаш 29%, ако вземеш, а пък кит X е 16. Бахче. Ще оставя IP на сервера долу в описанието и като влезете вътре в сервера, тук ви спомнва. Като излезете тук имате просто едни много яки бронки. Сега ще ви покажа хома, нашият хом с ФКО. Защо няма спа в хома? Ето, това е хомът. Ето ги бронките, които имам. Мечовът е фул. Да. Тук са неговите работи, тук са моите. Тук също са моя работа. Тук да. Дара си. Да. Тук след малко ще учим сигурно на FPS, да но War, да не се мана. Да, PvP. War, PvP, Repair, Help, Jump, Fishing, End, XP, Enchant, Bonus. War Bonus. Как ще има War Bonus? War Bonus. Искам да чуя да видя какво има на War Bonus. War Bonus. Човек на War Bonus, какво му се прави? Биш се какво правиш? Да, знам човек. Тук има някакъв War Bonus и мисля, че като скочиш има PvP. Затова няма скачам. Но Warp End има ли някой? Да, като дойдете на Warp End, тук ви спомня и като продължите тук си чест. Това е Warp End, но никой няма на Warp End. Долу има един, но няма стрендж, това трябва да се купи за малко. Ще дойдеш ли да ми помагаш? Ела на Warp End, вземи си хубави бронки и се вземе да бием долу един. Няма да им трябва толкова на охрана. Валера. Точно трябва да обсидим. Така, да знаеш, на Warp End имаш също подаръци, нали знаеш? Да, мисля, че той скача долу. Не съм толкова сигурен. Там е един, който е invisible и цели. Ето го и Fashion Fears, нали? Аз пиша на Fear, пък Fiction се казва Fears. Така, чакам те на Warp End. Какво ти е дърво? За какво? В хома има.
Аз съм направил. Да. Вземи от него да имаме. Така. Аз ще скачам на знаеш. А? Аз скачам на знаеш. Скачам долу. Да бе, т.е. не видим. Или трябва да си взема Ендър перла. Две Ендър перли ще се взема. Защото ако искам да се върна някъде. Само да се бъгна добра съвета. Тук трябва да има един. Не съм сигурен, но... Сега ще видим. Тук се кача тук. Ето. Да дойде. Change и бой. Зobacz. Zobacz. Стига си въртя, бе. Това ще направя един трик. Значи, що ме ще идеш бой? Не разбира се, че момчето е хак. Ето на специалната броня. Да, бе. Първо на специалната броня сега... Уби го е. Виждам. Ти за кой взима честа? За кой взимаш мълчези? Дай ми здраве, не чупени. Добре. Ела тук завършим епизода. И добре хора, това бях аз, Нофир. Тук мене беше Фако. Мудре. Той ще го трепа си малко. И чао.